Рони ли се времето като скала? Питаме основателят на група Фактор Веселин Тодоров. Добър вечер и добре дошли. Честито Рождество! Здравей, честито Рождество! Живи здрави да бъдем! Дай Боже, амин! Да, амин! До година и да вървим все така. Как вървим? Супер! Между другото, това са думи на Сашо Петров. Знам. Да. Но навярно стъпките ми в света ще оставят пясъка една следа. Хубав текст беше това. Оставяме ли следи? Да. Какви? Аз мисля, че да. Какви следи? Еми, горди следи. Ако може така да ги кажем. Следи, които не се срамуваме от тях. Специално ние за рок-музикантите може да кажем това. И това е стремеж. Каквото правиш, хората се отнасят с уважение към него. И остава в годините? Еми, трябва да остане, защото... Такъв е смисъл на живота. Да оставяш. Ние, нещо, например, качествено да оставиш. Да. Например, нашата музика, която правим от много отдавна, напоследък направихме няколко концерта. В септември месец видяхме хората как се радват и купонясват, което е най-хубавото. А какво ги радва? Текста, музиката, усещането, двете, значи, което когато носи? Когато кажеш, бяхме момчета 16 годишни и аз и ти. Това е нещо, което ти бърка в здравето. И двете. Аз съм горд, защото Сашо Петров написа текста по моя музика на тази песен. Както а той е разказвал тъг в студиото. Точно за тази песен сме го питали. Петров ли? Да. Петров е много талантлив човек и голям приятел. И много неща, които така хората отгоре виждат, всъщност не ги знаят, че са сериозни. Всичко е минало през теб, когато става въпрос за текста и когато се изпее по този начин, усеща се това, че е истински. И затова така хората е, го припознават, особено пък тази песен. Така е. Иначе няма да правим нищо, което не е истинско. Защото хората разбират. Добре, хората разбират ли тогава, че това, което се прави в Народното събрание, какво е, фалш ли е? Ох. Истинско ли е? Това е свинско. Свинско. Това е истински свинско. Защото хора без достатъчна култура, без достатъчно морал. Аз очаквах, добре, ще правите промени в изборния кодекс. Защо не сложихте лимит? Два мандата и не повече. Как може да има депутати с по 4-5 мандата? След втория мандат те започват да крадат. Това е факт. Най-голямата демокрация в света, американската, президента има право само на два мандата. Да не говорим какви президенти имаха. Гениални, добри, умни, но не може повече от два мандата. Има хора, които не могат да говорят, говорят неправилно. Какви депутати сме имали едно време, е друг въпрос. Имаш и хора на изкуството и питах и Здрава Каменова. Сега защо сте обезверени или аз бъркам хората на изкуството? Защо защото нещо може да се промени? Ето, говорихме за Сашо Петров, той написа тези химни на промяната, ама сега не му се пише такъв тип музика. Защото това, което беше тръгнало да става с промяната и Демократична България, предишното правителство даваше надежда. Даваше надежда, че ще имаме най-накрая една разправа с безскрупулната корупция, с бандитите, които крадяха. В момента, благодарение на ония дългия там чалгичията, това рухна. Мафията се възмогна, възтръпна. Може ли да искаш хартия на бюлетина, когато всички знаят, че им трябва да лъжат? Но тогава имаше един Рашков, който ги гледаше какво правят. Сега Рашков вече няма да ги гледа. Ама това за мен е... Ама къде са хората, ако нещо не им харесва на обществото? Те защо не излизат, не протестират срещу това, което се върши в Народното защото събрание? Защото не е лесно. Значи той е студ навънка, той е... не е лесно да караш хората да протестират. Защото са обезверени ли? Това ли е? Това е. Излъгани ли? Кои са хората, всъщност? Къде са хората? Те вече хората отидаха в чужбина. Децата на тия същите които са в Америка. Не са в Русия. Не бяха и съветски съспели. На тези в Народното събрание. Да, тези в Народното събрание. И трябва да се направи един комитет да информира децата им в Америка какви безобразия вършат тук. Защото следват, губиме си времето, вместо да гласуват законите, които ни трябваха за Шенген, те правяха изборен кодекс. Това са безумия. Ами защото може би това им е много важно.
предусещат това, че ще има избори. Много е важно да вземат властта отново. Затова и Митрофанов отиде при царя и той да се включи в политиката отново. Оня дълги и той се върши отново. Само и само да може такива като Кирил и Васил да бъдат смачкани, сплескани. Асен. Асен, да. Защото... Асен Василев, да. Защото... Абе, може ли водата да си взема? Извинявай. Не може, сега ще ви я донесат водата, обещавам. Този трон, на който стоят политиците, да. Той как изглежда? Какво казваш? Този трон. Да. Този трон. Нека да видим как изглежда тронът на политиците. Трон е Народното събрание. Дори текста изплуват сенки между нас, като в стар кошмарен трилър. И скелети наклуват пак. Лъжите дават ни за пример. Отново ни залъгват те, не искат даже да почакат. На изток път откриват пак, а слънцето върви на запад. Мъчат ни, мъкнат ни се на изток. Как може да има такъв свет? Да. Те пак идват, искат трон. Да. Господин Тодоров, това ли е? Всичко е за този пуст трон. Всичко е за този пуст трон, за тая власт, където те нищо не правят. Абе, нямат ни морал малко, бе, няма ли честност, бе? Това ви питах преди малко. Къде сме ние? Къде е обществото, което да попита тези въпроси? Ама те ги питат. Те дори в парламента, аз гледам от време на време дебатите, там го питаш в прав текст и той лъже. Сега, например, Кирил Петков бил лъжец. Не е лъжец. Той си върна паспорта. А ти си хвърли паспорта в Перловската река, да те пита после коя си. Защо е разделено обществото по този начин? Защото му мислено го направиха. Едните кръгът... Кой го направи? Е как кой? Не знам, БКП. Къде се? Все още са тука. Те са тука и се завръщат с пълна сила. И затова е в текста, казвам, изплуват сенки между нас, като в стар кошмарен трилър. Страшното е, че сега тази нова власт, която е в парламента, тя е на реванша. Реванш, който ще ни върне 88-ма година. Но 88-ма година имаше шанс. Тогава вярвахме в перестройката. Вярвахме, че Горбачов така или иначе, че Рейган така или иначе, нещо се случи, имаше екогласност. А сега какво има? Газпром, посока на изток, ненормална работа. Ето, те си мислят, че никой не ни гледа. Например, холандците, които ни запънаха за Шенген. Ми холандците мразят руснаците. Също, да. Те мразят руснаците страшно. Ако си спомнете, те убиха 270 холандски граждани, като свалиха един самолет. Е, те ни гледат само какво представляваме. Президента ни проруски настроен. Не ходи никъде без Митрофанова. Всичките тези хора, които... Добре, ако искаш, няма да говорим на тая тема толкова остро, но всичките тези хора, които получават пари от руско посолство... Къде са службите тогава? Службите и те са купени. Ето сега, когато промяната дадаха на ДАНС един, който умишлено не е платил таксите за там, капитан Андреево, президента скочи. Той пък що скочи? Не мога да го разбера този човек. Той е много спорна личност на президента. Превратна личност. Едно време излезахме с Юмруче мутри вън, защото му беше нахълтал Гешев в президентството. Той каза сега за Продължаваме промяната шарлатани преди един месец. И какво е това? Той ги издигна, той ги намери. И сега ще видиш какво ще стане. Всичките тези лъжи, които се сипат от парламента. Бюджета бил такъв, бюджета бил лош. Ама ние в момента караме с бюджета, който Асен Василев направи. И не е толкова зле зимата. Те само ни плашат, те друго не знаят. Ето, плащат, лъжат, искат трон. Това е което е отвратително. Истината е, че на целия този ужас, който ни заобикаля, нямаме редовна власт, която би могла да реши някакви проблеми. Скачаме от избори на избори. Не случайно ви питах два пъти, къде е обществото, което е недоволно? Защото обществото може да промени нещо. Това общество, ако излезе, и аз се чуда. На нас ни трябва един-двама лоялни полковници, 5-6 танка и ти ще се
скрият, ще изчезнат. Стигаме ли пак до онази реплика да дойдат танковете? Модерна ли ще стане? Няма кой да ги подкара тия танкове. Като това питам. Това е. Обаче, това е необходимо. Знаеш ли, ние сме в НАТО. Ние сме в Европейския съюз. И разни хора все още ни дърпат и бутат и влачат. Имаше един много хубав вид на времето. Кой обичаш най-много? И как? Кой? Съветския съюз? Що? Ми те ни освободили от турско, от фашистско. Сега помагат. А кой им радиш най-много? Американците. Що бе? Еми не са ни освободили от фашистско, не са ни освободили от турско, а и сега нищо не правят. Така че... Ама това разделение става все по-осезаемо 33 години преход и пак стои на масата. То този вид пак звучи актуално. Даниела, лошото е това, че едни се налапаха с власт и с пари и станаха много богати. И има много, много бедни хора. Кой може да допусне, че България ще бъде най-бедната държава в Европейски съюз? Румънците ни изпревариха, защото се краде безочливо. И какъв е този морал? Всички му викат, кажи за тия чекмеджета, бе, кажи за това златни килчета или за други неща. Вместо той самия да извика Интерпол, да се направи разследване, за да се изчисти името, той продължава да стои с една спорна репутация. Добре, и в цялата тази история ти си човек на изкуството, предизвикателство ли е? За човек на изкуството, да? ако съм такъв все още, аз съм и юрист и рок-н-рол. Е, така де, от енергетиката през правото до рока. Е. Ами, какво ти кажа? Ние сме хора, които не понасяме подлостите. И не може спорни личности да ни управляват. Това е чистия идеал, както казваше, нали? Както е казвал Левски, чиста свята република, Стамболов, който руснаците убиха. Не може да не си чист и свят и да искаш хората да гласуват. Нали, народе с четири въпросителни, ама този е въпрос, кой го задава днес? Тези, които удобно са се намърдали, натронали. Е нещо, което те могат да манипулират с хартиени бюлетинки, с това, че ако ти излезе химикалката извън квадратчето, айде улево, значи при този срам, който беше, показваха ги бюлетини, показваха какво нещастие. И да искат да го махнеш. И то същите хора, които преди твърдяха, че на всяка цена трябва да се машини, които обвиниха сега за губилите изборите, промяната, че те са ги откраднали. Бе, не, това е просто всички тия хора трябва да си отидат. Ма то това зависи от нас, от тези, които отиваме да избираме. Естествено, че зависи от нас. Ние обаче сме много отвратени. Нали помните тази приказка? Когато не гласуват отвратените, печелят отвратителните. В общи точно линии я виждаме. Зависи от нас да гласуват всички. И като ти дойдат на лято с младите, пак отпускат това да видят, може би ще се дигнат отново. И трябва да стане. Само в момента промяната иска да направят правителство. То е необходимо. Необходимо е едно честно правителство. Ама необходим е, може би, и компромис, господин Тодоров, от всички политически партии. Може би да преглътна тего. А не да мислят компромис за не може да се прави с кръци. Избирателя. Само не и може да се прави с кръци. И за това, каквото решат, дори да кажат, няма да направим правителство, на всяка цена е по-коректно и по-честно. Ще си ходим на избори. А човек, който се занимава с култура, човек, който пише песни, кое го мотивира пък да направи песен за Самуил? Това е много интересно. Гледам аз в кадри от Скопия, някакъв достолепен господин, седи на едно кресло, паметник, и отдолу пише Сам Ойл. Сам Ойл е американска петролна компания. Те обаче езикът, за да им е специален, така произнасят, така пишат. Но тази тяхна самонадеяност и кражба на история, например, те посегнаха и на Вапцаров. Ние трябва да правиме така, че да пазиме нашите светини. Например, аз го казах преди и пак би го казал. Когато се поднася венец на паметника на Незнайния войн, трябва да се поднесе и на Самуил, който е един от най-безстрашните български царе в Първото българско царство. Ако не е бил той и Симеон, вие знаете ли, че цялото никой не го знае това, защото уния там, в дето езикът го пазят, те слушат какво ще им кажат Сърбия, те послушат какво ще им кажат от Москва. Паисий е ходил
три пъти до Виена, за да пише историята нашата. До Дубровник, събирал е данни, факти. В момента можеш да влезеш в Лондонската библиотека, в Виенската библиотека, да видиш каква е истината. Ето, например, те не казват нищо за Хан Кубер, брата на Аспарух, който основава автономия в сегашна Македония. Византийците се изтеглят, защото той води едни 680-та година. За този език на омразата, кой е виновен? Трябва ли да потърсим вината и у себе си? Значи, този език на омразата, ние сме много внимателни, но са виновни руснаците, преди комунистите, както винаги комунистите, защото комунистът нещо хубаво не е направил. Те искат да ни разделят. Когато България се освобождава в 1978 година, тя е огромна държава, тъй като по население, говорящо български, се казва, тези хора са българи. Но това не му харесва на царя императора. Разделя се държавата. След това, когато се обединяваме, той насъсква турците, но те не са толкова глупави да ни нападнат. И затова сърбите готово, опа, дай ще вземем минице. Перни, кала, бала. Те имат кой, интерес. Кой трябва да чуе тази песен? Тази песен трябва да я чуят всички и да я видят. Защото цветята, които се поднасят накрая на паметника на Самуил, са нещо важно. Вътре в песента, това, което сме вкарали като фотоси, освен са фотоси на битки, на военни действия, там е нашата литературна, културна, книжовна история. Но всичко в сферата на политиката ли е, в полето на политиката, значи, ли е? Това е културна политика, ако щеш. Ма, защото ние, ако не покажеме, че... Това е политически въпрос. Не, ние, ако не покажеме, че на ум, нали, и че Климент Охридски, ако не покажеме това, което е направено в Охридската школа, и то по време на българската държава, хората ще помислят, че някакви си македонци, язикът, потомци на Ахил, на Агамемнон ли беше там, на Александър Велики. Що не си запазиха езика на Александър Велики? То всичко май зависи от нас, така да завършим. Това е така. Благодаря. Всичко зависи от нас, Даниела. Благодаря ти и аз. И нека да слушат песента и да я разпространяват. Между другото, посолството ни в Скопие много я хареса. Много благодаря за участието и да си дадем сметка именно за това. Ако искаме нещо да променим, трябва да започнем от нас самите. Естествено. Веселин Тодоров, пред Деня Тунер. Сега следват реклами, а вие останете с нас.